Здравейте в петия епизод, хора. И сега ще сложим, аз обърках. И ще сложим и последните тези две химикалки. Последните две химикалки. Другите ще ги сложим на София, даже ще има още епизоди. Още сигурно 2 епизода. 3. Да видите как слагам всичкото, как да се каже. Как си дооправям нещата в другия несисер и да. Това тук ще го сложа в мръстията. Ето тези неща, които са ето тук. С тези, това и тези две. Ще ги видите в другия епизод. Така сега ще ги отдръпнем и ще затворим несисера. Чакайте. Сега искам да ви покажа едно нещо, което не искам да казвате. Гледайте. Това е дълъг молив, който ще ви покажа в другия епизод. Така, тук трябва да сложа още нещо и ще сложим тази химикалка. Така. И този несисер го затваряме, хора. И го слагаме тук. Сега тук ще си го дооправя и ще си го сложа в плика. И както тези неща за рождения ден, така, че хора, ще си ги сложим спокойно така. Ще ги видите в другия епизод, защото това е 5-ти епизод. И ще ги видите в 6-тия и 7-я. И тези неща ще ги видите в 6-тия и 7-я. Така и не. Топ. Тези неща без това. И тези тук, където ви ги показах, ще ги видите в 6-тия и 7-я епизод. Така и не скоро, да, сега трябва да ходим до магазин, да вземем работи доста. Защото до вечерка със сигурност ще хапваме, ще се видим с дедо и да. Хора, трябва да побързам, защото е доста малко време. И така е, че хора, ще се видим.